Здравейте хора, това е нашия влог номер 5. You know what to do with that big fat butt. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Just a little bit of... Ало, обаждам се относно Бенджамина. Става ли за пушене? Да го носиш, да го изсуша. Искам да попитам дали мога да го изсуша и да се го направя на цигарка. Ало. Ало. Добре ли ме чувате? Да, защото ми се губи малко обхвата. Обаждам се относно градинската шатра. Към нея продават ли са пейки, осветление? Пейки, осветление, диванчета, нещо, килимчета. Ага, ами хубаво искам... Да, напълно те разбирам. Искам да питам, че ходи ли си до аптеката скоро? Ами, защото май не си чисти ушите, не чуваш много добре. Отиди се прегледаш едно с гърло, там няма ти ли насил? Отиди се прегледай, не чуваш. Ами, за пестен лята шатра, само дете не бърши газове. Ай. Нямам проблема, пак си пиян да мамо стара. Ай, чао, че измаяш, човек. Ало? Бързо слизай долу в мазето, има мишки. Клечки за уши. Нямам грешка, слизай, че има мишки долу в входа. В твоя вход, кой? Бе, тебе търся, слизай, че мишките гледам колко тебе е. Ало! Трябва ли ти туалет на чиния, бе? А? Трябва ли ти туалет на чиния? Клечек за уши. Трябва ли ти клечка за уши? Ало! Дай говоря. Ало! Да? Кой е на телефона? Ами не знам. Ти кой си? Ами защо звъните? Ама ти кой си е? Няма да ти кажа кой съм. Еми аз не ти кажа кой съм. Звъня ти за ищи. Ама где се тъй? За ищи си радара ти звъня. Не ли си пуснал бяла в Фойервекса, момче? Ми дя знам кой търся, не оставя на име тука. За радара става въпрос, братле. Градинска шатра, пестен лен, нормално. Ало. Ще ми донесеш ли малко пиперки надолу, че ми свършиха? Долу до блока съм свършиха ми чушлетата. Как ми пене? Аз живея под вас. Днеска на всички им трябват клечки за уши. Всеки път някакво... Да, моля. Що ли си дигаш телефона? Ало? Ако клипът ви е харесал, може да лайкнете. Долу в описанието на клипа
клипа. Ако клипът ви е харесал, може да лайкнете. И в описанието сме поставили линкове към нашите фейсбуци и инстаграми, може да ни добавите към приятели или съответно да ни последвате. И поради причината, че излизаме в лятна ваканция, няма да може да качваме 2 месеца влогове, но това не ни пречи да ги обработваме докато отсъстваме. Това беше от нас и чао!